продължават. Цветята ни продължават да пристигат красиви, като приносителите им. Колеги и приятели, тук сме по един много специален повод. 50 години юбилей на логопедичен център, наследник на логопедично училище. За да споделят нашия скъп и свиден празник, при нас са госпожа Лили Христова, директор дирекция образование и младежка дейност, господин Веско Рашев, председател на синдиката на българските учители в град Варна, господин доцент Живко Жеков, всички го познавате, ръководител катедра логопедия и медицинска педагогика в Медицинския университет Варна, господин Пламен Димитров, доктор, детски невролог, единственият детски невролог във Варна, във всички клиники във Варна, и управител на център Пламък. Един много скъп гост от София долетя, господин Ивайло Василев, заместник директор на Държавен логопедичен център София. Сред нас е една много ценна приятелка на логопедичен център, госпожа Йорданка Ненчева, председател на асоциация Да съхраним жената. Благодарим за присъствието. Тук са колегите от Регионален център за приобщаващо образование, госпожа Пламена Николишева, заместник директор на центъра. В момента влизат и едни много важни и ценни гости. Заповядайте, ако искате отпред. Заповядайте отпред, госпожо Радева. Госпожа Ирена Радева, да, заповядайте, добре дошла. Така, сред нас са... Има ли местенца за да? Добре. Сред нас са и много директори на детски градини и училища от Варна. Благодарим им, те са ценен партньор за логопедичен център. Тук са и много приятели на логопедичен център, както и бивши колеги, отдали дълги години от професионалния си опит за нашия център. Скъпи колеги, празникът е много вълнуващ за всички ни и позволете ни да ви заведем на едно пътешествие през цели 50 години от една посветена работа, на преданост и на много труд на десетки логопеди от град Варна. 50 години е много дълъг път, сами знаете. Това е един златен юбилей. От самото начало логопедично училище, а по-късно и логопедичен център, е бил надежда и опора, в повечето случаи единствена, за всички, които се нуждаят от подкрепа за преодоляване на нарушенията езикови и комуникативни. И през всичките тези години ние сме преживявали моменти на изключително професионално удовлетворение. Много предизвикателства, които, слава Богу, сме преодолявали. Но, повярвайте, винаги сме били верни на основната си мисия – помощ и подкрепа на децата от град Варна, на техните родители и на техните учители. И когато говоря за тази мисия, за да можем да изпълним пълноценно и адекватно, зад нас винаги е стояла огромната подкрепа на община Варна, както сме център логопедичен. Затова с удоволствие и благодарност давам думата за поздравление на госпожа Лили Христова. Уважаема госпожо Лазарова, уважаема госпожо Радева, господин Рашев, господин Жеков, скъпи колеги! Човек няма как да не се вълнува, когато присъства на един златен юбилей.
Още повече този център за подкрепа за личностно развитие, логопедичен център, е единствен общински в цяла България, с което ние наистина се гордеем. И се гордеем основно с вашата работа, колеги логопеди, защото знаем колко е ценна вашата подкрепа за нашите деца от детската градина до училището. През изминалите години вашия екип, чрез своя професионализъм и всеотдайност, превърна центъра в една много престижна институция за нашия град. Днешният празник наистина е повод за гордост на всички вас и на всички нас, които в годините сме се подкрепяли взаимно. От сърце ви поздравявам за куража и силата да устоявате трудностите и да посрещате предизвикателствата, които са всеки ден пред вас. Преди всичко бъдете здрави, радвайте се на плодовете на своя труд и знайте, че имате общинската подкрепа за специалната грижа, на която сте се посветили. Следвайте добрите традиции на центъра, утвърдени в годините, но се надяваме да бъдете едни добри иноватори. Не се съмняваме във вашия професионализъм и поради тази причина вие имате нашата огромна подкрепа като община. С много от вас се познаваме, още повече, че тук са представители на детски градини, на училища и знаем какво е вашето присъствие във всяка една от тези единици. Вярвайте ми, имали сме и много трудности в подкрепата, но винаги, когато сме заедно, сме успявали да вървиме напред. Надявам се, че този юбилей няма да бъде последен, а ще бъде продължен в годините и без нас, навярно, някой ден, но така или иначе трябва да съхраним логопедичен център Варна. Искам специално да благодаря на госпожа Лазарова, на всички колеги, за това, че поемате задачи, които за изпълнението са много трудни, но така или иначе са поставени пред нас от органи, на които сме длъжни да изпълняваме решенията. Благодаря ви за последната подкрепа във връзка с ползването на устройствата, защото и тук бяхме иноватори, макар и тежко, без определена методическа насоченост. Ние поехме един кръст, който ще трябва да го доведеме до край, разбира се, с подкрепата на регионално управление на образованието, с които винаги сме намирали общ език и подкрепа. Така че още веднъж бъдете здрави, надяваме се наистина да бъдете едни иноватори и да се срещаме само по хубави поводи. Честит празник на всички и приятен празник, защото освен историята, която днес ще споделите, то за вас е и един празник, макар и с няколко дена закъснение. Още веднъж бъдете здрави и успех! И аз искам да повторя за безкрайната благодарност за това, което оказва като помощ община Варна, както и РУО. Иначе без тях, знаете, няма как да съществува логопедичен център Варна толкова години. Благодаря, госпожо Христова. Така, колеги, бяхте една много скъпа гостенка, госпожа Ирена Радева от регионално управление на образованието, началник на регионално управление на образованието. Много, мисля, всички сме радостни, защото за първи път тя е при нас на наш такъв форум и затова с удоволствие ще й дам думата, за да ни поздрави. Уважаема госпожо Лазарова, уважаема госпожа Христова, уважаеми господин Рашев, уважаеми колеги, за мен е удоволствие да присъствам на това събитие, което говори за история, за традиции. И съм горда, че точно от Варна тръгват тези традиции, тази история, които са значими не само за нас, но и в национален мащаб. Отчитам ролята на Центъра за логопедичната помощ и в рамките на цялата страна. Вие сте един пример, един еталон. Пожелавам много здраве на всички колеги, много професионални успехи и гордост от това, което правите. Ние оценяваме вашата работа. Без всички усилия, огромните усилия, които виждаме, че полагате, няма как да даваме шанс на децата да се включват адекватно в образователната система. Така че благодарим за труда, който полагате. Бъдете здрави! И искам да използвам този юбилей, да връча
нашия знак, знака на регионално управление на образование Паисий Хилендарски за ролята, значението, която има логопедичен център в цялата образователна система. Поздравления, госпожо Лазарова. Искам да дам думата и на един наш партньор, също да поздрави, господин доцент Живко Джеков. Иска да връчи неговия поздравителен адрес. Взаимодействието на логопедичен център с Медицински университет, катедра логопедия е изключително ценно и много полезно за варненските деца. Сядайте. Госпожо Лазарова, уважаеми гости, скъпи логопеди, искам да ви поздравя по случай 50 години от създаването на логопедичен център Варна, логопедично училище и логопедичен център и 70 години от началото на логопедичната помощ в България. Да, написали сме адрес, но аз искам да благодаря на колегите за тяхната подкрепа в обучението на младите специалисти. Те бяха първите, които се озоваха на нашата молба за помощ при организирането на практиките на студентите. Благодаря на всички присъстващи от детските градини, които пък ни приемат в градините и ни дават шанс да научим младите на това, което вие градите с годините. Вие сте стожер в логопедичната помощ не само в областта, но и в цялата страна. Бъдете винаги така упорити, бъдете винаги така продуктивни, бъдете винаги горди с вашите резултати, които постигате с децата и най-вече пожелавам здраве и бъдещи професионални успехи на всички ви. Бъдете здрави! Искам тук само да вмъкна, че вече имаме 4 логопедни млади специалисти, които са завършили специалност логопедия под зоркото око на доцент Жеков и на колегите, които ги изучават. И трябва да ви кажа, че като подготовка, като интелигентност, наистина са много качествени деца. Благодаря. За взаимните усилия давам резултат. Първо благодарим за поканата от името на Държавен логопедичен център. Един кратък поздравителен адрес, който ще прочета. Уважаема госпожо Лазарова, уважаеми гости, уважаеми логопеди, от името на Държавен логопедичен център ви поднасям най-сърдечни поздравления по случай 50 годишният юбилей Логопедичен център град Варна. С дълбоко уважение ви честитя празника и ви поздравявам за достойното и авторитетно място, което заема Логопедичен център град Варна. Поздравявам ви за отдадеността и постиженията в логопедичната терапия, за ентусиазма на няколко поколения логопеди, посветили се на тази хуманна професия. Пожелаваме ви с лекота да приемате предизвикателствата на времето, в което живеем, успехи в личен и професионален план, както и да запазите традициите, изградили и утвърдили ви във времето. Това, което са написали колегите, аз искам да добавя, че наистина, от мене вече, че наистина благодаря за поканата. Държавен логопедичен център София тази година навършва 70 години. Ние ще имаме подобно на вашето тържество и разчитам, че ще имаме гости от вас и така ще бъда много щастлив да ви видя в София, както пък аз сега съм във Варна. Благодаря ви. Изключително много благодаря на Държавен логопедичен център София. С тази структура сме единствените във Варна, в България. След новия закон от 2016 техните функции малко се разшириха, но така или иначе с тази структура и с директорите, които са минали през годините, винаги сме имали прекрасни отношения, така че изключително благодаря за присъствието ви. Много ценен поздравителен адрес от госпожа Янка Такева получихме тази сутрин в логопедичен център. Тя ни насърчава в работата, благодари ни и разбира се, желай ни изключителни професионални успехи. Много мило поздравление от госпожа Катя Дионисиева. Старите логопеди я познават. Тя е била логопед във Варна. След това
е била директор май за кратко, Директор е директор била, да. за кратко, тя изпраща своите поздравления и пожелания. От много детски градини, от много училища, мили и трогателни адреси получихме. Благодарим още веднъж на всички. Вие сте ценни партньори за нас. Без вас и без подкрепата на регионално управление по образование на община Варна, ние няма да можем да бъдем пълноценни в изпълнението на мисията си. И както ви казах в началото, ще направим едно пътешествие за 50 години, спокойно, няма да е дълго. А когато има пътешествие, трябва да има и водач. И разбира се, кой е най-подходящия водач? Директора на логопедичен център. Да отдадем дължимото на госпожа Лили Лазарова, която последните 26 години е директор на центъра и която навигира нашия отбор от 30 души. Навигира ги в ясно време, тогава всичко е лесно и добре, но и през бури и облаци преминаваме, за да стигнем до този момент. Госпожо Лазарова, заповядайте. Единствено Първо искам да кажа добре дошли, че до сега не ми дадаха думата да ви кажа добре дошли, колко се радвам да видя толкова хора, с които през годините сме работили. Ако ви кажа, че не се чувствам развълнувана, ще се опитам да проявя моята емоционална интелигентност, но не съм сигурна дали ще успея. И знаете ли защо? Центъра прави, училището прави 50 години. 40 години аз съм в тази структура. 14 години като логопед и 26 години като директор. Целият ми трудов път е минал в тази структура в подкрепа на децата, които имат нужда от нас. И така ми се е случило в професионалната практика, че няма нарушение, с което не съм се сблъскала. Така че този юбилей е много ценен, вълнуващ и ако допусна малко така емоция, моля да бъда извинена. Един дълъг период, естествено има много да се разказва за това, което се е случило през тези 50 години и 70 години от откриването на първия кабинет в Варна, но ще се опитам съвсем в кратко да минем. Структура единствената в България с този предмет на дейност и с толкова логопеди като началото, още през, виждате, 38-39 година е имало ентусиасти, които са правили летни курсове за заекващи от Института за глухонеми в София. 39 година Дечо Денев, професор Дечо Денев, който поставя началото на сурдопедагогиката, но се занимава и с деца с езиково-говорни нарушения. Първият той идва от София, за да изследва 78 класа и да направи първото есенно изследване, да кажем. И ето виждате, че и тогава е имало нужда от помощта на логопедите. И да идваме до 1 март 1954, когато в София се открива първия логопедичен кабинет. Втория във Варна, август месец 1954 година, се открива с логопед Павел Александров. От 1955-та логопед Гадю Коларов, когото имах честта и не само аз да познаваме. Следва един период от 10 години, когато единственият логопед е Гадю Коларов. Той продължава традицията, ние наричаме есенното традиционно изследване. В началото на всяка година правим един бърз скрининг, да кажем, и устна реч и писмена реч на 3 и 2 клас. Той полага и 3 пъти седмично логопедична терапия, защото така е преценил, че по-малко не стават нещата. Груповата терапия 45 минути и за този период сам е успял да помогне на 750 деца. Въвежда и първите родителски срещи с родители, тъй като пазим неговите спомени, писани ръчно, казва, че без помощта на родителя нищо не става. И започва първите срещи. И след 1968 година идват нови логопеди в град Варна. И аз съм много щастлива, че едно от тези имена, което ще цитирам, така съм го написала последно, Румяна Ангелова, е тук сега. Толкова ме развълнува, като я видях. Лилия Алексиева, за съжаление, има проблеми и не може да... Яна Златкова също обещано ни е тук.
Разбирате защо съм емоционална, защото аз от тия хора съм се учила на логопедия тогава. Постепенно се подобрява материалната база в сградата. Между другото са се помещавали в сградата на Девическата гимназия, сега археологичния музей. Вече има избрани завеждащ логопедичната дейност логопед Ангел Донков. Открива се и първия логопедичен кабинет в Аспарухово, докато дойдем до 18 януари 1974 с заповед на Окръжния съвет отдел Народна просвета се разкрива нашето логопедично училище. Първият директор е Ангел Аврамов, Катя Дионисия, по-настоящен професор в Югозападния университет, Невяна Маринова, светла и памет, която беше директор от 1983 до 1998 и от 1998 Лиляна Лазарова. В този 10 годишен период мрежата от логопедични кабинети се разраства, откриват се в ЖК Борислав Варничик, Петлешев, сега може би това е Възраждане. Имахме наистина логопедични кабинети в Дългопол, Белослав, които бяха на административно подчинение на логопедично училище. Откриват се първия логопедичен кабинет, тогава в ЦДГ 20, по-късно логопедична. Един период на разширяване мрежата от логопедични кабинети, в логопедичната градина 4 нови кабинета и така постепенно до 2000 година са разкрити логопедични кабинети във всички райони на град Варна, на брой общо до тогава 20. През годините, както казахме, сме претърпели и предизвикателства и проблеми. 2000 година училището беше закрито и се откри на негово място логопедичен център Варна. От 2008 година логопедичен център Варна от държавно обслужващо стана общинско обслужващо, за да дойде 2016, когато се промени названието. Ето тук виждам друга наша колежка, която ме е учила, Веска Петрова. Много ти благодаря, че си тук. И така, за да стигнем до статус Център за подкрепа за личностно развитие, логопедичен център Варна в системата на предучилищно училищно образование. И стигаме до началото на тази учебна година, малко статистика, 46 логопедични кабинета, извън детски градини и училища в подблокови пространства са 6 кабинета, в училища основни и средни 9, в детски градини 31 кабинета, само в 2 детски градини и в 2 училища работи всеки ден логопед, в останалите 2 или 3 пъти в седмицата. Гордея се с човешкия ресурс, така казано малко, с хората, с които работя, 30 педагогически специалисти, всички магистри, един бакалавър, 2/3 от тях са носители на ПКС, 16 логопеди с присъдена втора степен от кариерно развитие и 3 с първа. Всички логопеди са членове на методическото обединение, чиято продукция са дидактични материали в полза на ежедневната логопедична работа. През годините логопедите имат участие в многобройни курсове, надгражда се обучение и така нататък. Също не мога да не обърна внимание на участието на логопедите през годините в научни форуми с доклади, педагогически четения в Благоевград, конференции с международни участия, конгреси и национални конференции на Националното сдружение на логопедите в България, който е член на Европейския комитет, преди сега ЕСЛА са го нарекли, конференции на логопедично училище, традиционни ежегодни логопедични конференции в курортен комплекс Албена, организирани от Център Ромео София, национални конференции по проблеми на специалното образование, регионални форуми за представяне на добри практики. И може би така се гордея, поне аз пък мисля, че и всички, с представянето на нашия център в Ню Йорк миналата година, по-миналата, на Международен конгрес по неврология в Ню Йорк. Представи го презентация Логопедичен център Варна, логопед Светлана Илич по покана на доктор Пламен Димитров, който е тук. Не знам точно американците какво са разбрали, но ние от нашата структура, но ние бяхме изключително горди и щастливи, че се чухме и там. Малко статистика, така или иначе суха, но все пак говори за нашия обем от работа. Годишно, средногодишно една учебна година консултираме около 2000-2300 деца и ученици. Успяваме да запишем за терапия 950-1050.
За жалост винаги остават, както казваме под чертата, около 250-300. Включваме в есения скрининг или така наречено есенно изследване 8000 деца и ученици. От 1974 до сега над 50 000 деца са били терапевтирани от нашите логопеди. Съвсем накратко, нашата политика е колкото може по-голям процент в предучилищната възраст да обхванем и това се вижда, че е така. Малко са нашите пациенти от 8 до 12 клас, като резултати подобрена реч над 60%. Тези без резултат са тези, чието родители отказват да ги водят поради невъзможност да се включат в графика, който ние сме определили. Една основна наша дейност е консултирането, ежеседмични консултации всеки има, но от 2 години, 3 даже, в центъра направихме консултативен кабинет за ранна превенция на комуникативните нарушения за деца от 1 до 4 години. И трябва да ви кажа, че доста е търсен този кабинет, което означава за нас, че младите родители стават все по-образовани и най-малкото, което ги притеснява в развитието на тяхните деца, търсят нашата помощ, а другия, който също не по-малко се търси, е диагностично-консултативен кабинет за училище, за ученици с затруднения в писмената реч. Работят след предварително записване. Международното сътрудничество на нашия център датира още от 1994 година, когато госпожа Яна Златкова представя в Ница, град Варна, на педагогически четения доклад на тема корекционно-възпитателна работа с деца с общо недоразвитие на речта. Отзивите от нашите френски колеги са били невероятни. Може би за първи път, като мнение, е било да чуят толкова стройна методика за корекция на това нарушение. И тук, може би, така с най-голямо задоволство и гордост ще спомена нашето участие в учебните визити по програма на Европейската комисия, която действаше, мисля, до 2011, учене през целия живот. Първо аз бях участник в една такава визита по проблемите на дислексията и същата година, месец октомври, нашия център беше селекциониран от Европейската комисия да бъде домакин на такава визита. Имахме гости от 10 държави от Европа, работен френски, и трябва да ви кажа, че колегите останаха с изключително добри впечатления от това, което ние правим като подкрепа за децата с специални образователни потребности. Мнението на един от колегите беше, че може да има много неща, които ние да догонваме, което те правят по принцип като живот. Но също казаха, че имаме ние много неща пък от вас да се учим по отношение на това, което вие правите за тези деца. Малка така част от нашите вътрешни проекти направихме наистина 10 годишен период на един проект, който даде началото в търсене на отговор. Защо в първи клас постъпват деца с недоразвита реч? През годините се получиха доста интересни резултати. Има публикации и сме ги представили на други места, но наистина това, което се видя от последния 17-18, причините за да постъпват децата в първи клас са многообразни, многопластови и всички, които се занимават с развитието на децата, може би и са стигнали до този извод. Друг вътрешен проект е тази анализ на базата данни относно разпространението на езиково нарушение, разработване, пробиране и внедряване на диагностични протоколи, изработване на сборници, това, което казах, това е част от нашата квалификационна дейност. Нещо, с което наистина поне аз се гордея, идеен проект още 2016 да се изработи една вътрешна информационна система на нашия център, предвид, че сме пръснати в целия град. Да, тя стана факт, изпълни я външна фирма, през тези години тя се надгражда непрекъснато и към днешна дата служебната документация на центъра е изцяло в електронен вид, списъци, графици, включително диагностични протоколи, логопедични карти, дневници, амбулаторна книга и всичко останало изключително улеснява работата на всеки един от нас. Имаме участие в външни проекти още от 2012 година, в хуманизъм и прагматизъм. Наша беше идеята за един дистанционен модел на логопедична терапия и той наистина беше изработен.
2013 в включващото образование, студентските практики, това, което правим с Медицински университет също. По-миналата година се включихме в национална програма подкрепа за личностно развитие. Нашето проектно предложение беше STEM и Lego Education и благодарение на това, което се случи след това, ние успяхме да направим два лего центъра в базите, които са наши, и всички логопеди минаха обучение на тази тема. И това, което госпожа Христова определи като предизвикателство последната година, общинската програма за приобщаващо образование и така нататък, за помощни средства, четци в помощ на учениците с дислексия. Наехме се да направим това, което ни беше възложено. Пробирахме в нашите кабинети. В момента тези четци са в семействата на децата, които ние сме диагностицирали с диагноза нарушение в писмена реч четене и чакаме от тях отзиви, като как са полезните в тяхното обучение. И признанието, естествено, така си мисля, че е нормално да дойде. 17-та година бях удостоена с награда Неофит Рилски. 18-та година Логопедичен център беше удостоен от клуб Отворено общество с почетна грамота за признос в образованието. А 21-та колективът ни беше удостоен с награда Варна колектив на годината. И както казват, началото беше словото, след него много любов, всеотдайност, творчество и професионализъм. Този израз е края на нашата книга, ето вижте, съм пропуснала. Преди 20 години с колежката Ваня Захариева, и тя е тук, написахме книга, значи какво е било там, 30 години логопедична половин век логопедична помощ в България. И това е финала на тази книга. Много ми хареса и затова го давам. Много се надявам, че както ни е имало 50 години назад, и да има центъра 50 години напред. На добър час, логопедичен център в следващите 50 години. Аз мисля, че това е мястото, на което да почетем нашия директор от името на всички логопеди, колеги от Логопедичен център Варна. Да й благодарим за професионализма, но и за човечността. Защото в едно семейство се случват най-различни неща. И така, като се заключи вратата, може и да се скараме, може и да се обидим, може и разни неща, но то остава в семейството. Въпросът е, че има достатъчно любов, след това отново да се прегърнем и отново да продължим напред. Благодарим ви от сърце и се радваме, че можем заедно да вървим по този път. Може би ще се повторя, но пак ще го кажа. Какво значи един пълководец без армия? Представете си Наполеон без армия. Аз съм по същия начин. Ако няма зад мен този колектив и този екип, каквито идеи да имам, се сещате, че мога да ги реализирам. Така че благодаря на всички онези, които през годините и до сега са гърба ми и взаимно вървим напред, за да помагаме на децата. Друго не знам за какво. Благодаря. На това, което видяхте, харесва ми частта, че след словото е любов, много любов и всеотдайност. Пак за нашите добри, всеотдайни работни контакти искам да дам думата на госпожа Ненчева. Тя изяви желание да ни поздрави, да каже нещо и може би на още. Лазарова, уважаеми директори на училища и детски градини, уважаеми доцент Желев, Жеков, новото ръководство на регионалния инспекторат. Ние сме в едно от голямото семейство на родителската, на педагогическата общност. Това е гражданското общество. Неправителствени организации, които допринасят по някакъв начин на това, което вие полагате като усилия и сеете като семена в детските градини, в училищата, в Центъра за личностно развитие.
Ние имаме една дългогодишна дейност с госпожа Лазарова и имаме основания да й благодарим за това, че не само тя, и други тук присъстващи също са ни помогнали. За първи път да изградим във Варна един център „Живот по тъгата“ за деца с аутистични отклонения и разстройства. Тъй като, ако си спомняте, в тези социални услуги преди 15 години възникнаха такива центрове, където заедно и така нататък. Ние сме първите, които казахме. Педагогическият подход благотвори индивидуалния подход, диференцираната работа. И заради това много благодарим на госпожа Лазарова. Не искам да пропусна и подкрепата на община Варна и дирекция образование и младежки дейности и дирекция социални дейности. Ние полагаме много големи усилия. При нас също работи логопед от Медицинския университет. Имаме един мултидисциплинарен екип. Това са около 27 човека, които работят в целия социален комплекс. И трябва да ви кажа, че нашата награда е, когато майката дойде и каже: за първи път чух детето ми да казва риба. Това за семейството е най-голямата награда. И аз тук ви благодаря най-вече на вас, специалистите, професионалистите, тези, които работят в детските градини, тези, които работят в училище. Ние сме едно цяло. Има специален закон за социалните дейности и социалната подкрепа. Държавата заделя много средства за това и трябва да знаете, че както ние на вас разчитаме, така и вие на нас можете да разчитате. Провеждат се много родителски конференции, защото убедени сте, че без родителската среда ние не можем да постигнем онова, което целим да постигнем. Защото детето прекарва, за съжаление, малко време от грижите сега на младите си родители. Мисля, че с вашите овации ще подкрепите нашето предложение по повод юбилея госпожа Лазарова от нашата организация и от община Варна да бъде номинирана, не знам дали наградена, за достойна варненка. Йорданка Дочка е нашия ръководител на центъра. Искам да се презентира пред вас. Това е един чудесен специалист с 2 висши образования. Благодаря. Много ви благодаря, госпожо Ненчева. Трудно да съм толкова, че се учим. Заслужено. Организация, директор на Националната астрономическа обсерватория Николай Коперник. Съжалявам, че не ви видях, госпожа. Така и поздравленията. Имаме много заявки. Благодаря на всички и моля да бъдем извинени, че няма да можем на всички да дадем думата. Но господин Пламен Димитров, за който стана въпрос от госпожа Ненчева. Че с вас мога да споделя този юбилей. Искрени поздравления, освен както стана дума, като представител на педиатричните клиники на Медицинския университет, където преподавам неврофизиология на първи курс логопедия, също да ги подготвя за бъдещите професионални успехи, а най-вече и като родител на дете с специални потребности, което благодарение на вашия център и логопедичната работа с него сега приключва бакалавърската си степен в университета. Делото, което вършите, ми е трудно да намеря определение как да го сравня. Стана дума за Америка, Ню Йорк, на Запад. Вашата професия е повече известна като говорни терапевти, спич терапевт, така че изобщо не е непознато като начин и дейност, но което ви приближава много повече до терапевтичните дисциплини, отколкото до обучителните и не напразно и за сега в Медицинския университет Варна започнаха обученията на логопеди, които смятам, че ще постави вашето място точно като диагностици и терапевти, така че да можете да сте полезни изцяло за нуждаещите се, както деца, така и възрастни. И за това взаимодействието между медицинските специалности, вие и
точно за това опитваме и тази колаборация ще доведе до много по-добри трайни резултати. Последно да кажа, предстои среща в Солун май месец, където ще е логопедична среща на Гръцката логопедична асоциация и където акцент е върху невронните мрежи при дислексия, дискалкулия. Лично мои разработки са и при заекване при деца и при възрастни. Така че едно бъдеще на невронауките, което като цяло разглежда неврологичното развитие, психичното, психиатричното и логопедичното, дава поле за нови насоки и съвместна работа между всички тук. Благодаря за възможността. Много добри отношения с господин Бакалов, но в още по-добри с логопедичен център, защото от 15 години е нашето партньорство с логопедичен център Варна. Ние сме една и от градините, в които разбрахме, че имаме на цял работен ден логопед. Изградили сме условия, но най-вече колегиални, партньорски, приятелски и човешки. Госпожо Лазарова, с моите най-големи почитания към вас като човек, като професионалист, като колега, като жена. Приемете в месец март едно прекрасно цвете и тук поздравителния адрес няма да го чета, той много се припокрива с това, което колегите вече казаха, но едно пожелание към вас, просто да останете все така очарователна и да вдъхновявате с делата си и нас, които трябва да се учим от вас. Благодарим ви и поклон до земи. Благодарим ви много, колеги. Госпожо Лазарова, сега да изпълним и последното наше приятно задължение. Колеги, които, както ви казах, са тук, които са отдали много дълги години професионален труд на логопедичен център, ще ги почетем с по една грамота. Може би това е най-малкото, което може как да кажа, незначителният начин да изкажем благодарността към труда, който тези хора са дали за децата на град Варна, а някои от тях и усилията, които са положили пък да ни обучат нас като млади специалисти, защото и ние сме били млади специалисти някога. Това е една благодарствена грамота от ръководството на Логопедичен център Варна. Благодарност към Румяна Ангелова, логопед за дългогодишната дейност в полза на децата с езиково-говорни нарушения. Приветствам младите колеги, защото аз съм работила в много трудни условия, които имахме и тези колежки, които не са тук, и беше много трудно. Най-трудната, може би, професия от педагогическите, това е логопедията. Но си щастлив, когато получиш резултат. И трудност проявяваш, когато трябва да съобщиш на родителя, примерно, че детето му няма да проговори никога. Аз имах такъв случай, така трудно и тежко го изживях, че нямате си на идея колко е трудно за една майка да я гледаш в очите, да полагаш труд и да й кажеш, че детето няма да проговори. Но и такива случаи има. И единственото ми желание, дайте малко повече мъже да вкараме в тази само жени, дайте малко и тях да ги излъчим така. Ние сме в запаса. Благодаря за вниманието. Микрофон или логопедите ще говорим изнесено и микрофон. За същото, за дългогодишната дейност в полза на децата с езиково-говорни нарушения. Ваши не постигна 40 години в логопедичната детска градина Веска Петрова. Бойка Стоянова Влага, както ето тук е виждате. дългогодишната работа с деца и знам, че продължава да се. Благодаря много.
не по-малко прекрасен и работя като